Снежанка и седемте джуджета. В един прекрасен замък, заобиколен от гори, живее принцеса, която се казва Снежанка. Тя е умно и красиво момиче, толкова красиво, че мащехата й, кралицата, много й завижда. Затова не позволява на Снежанка да се облича с красиви дрехи, а само с стари и закърпани и я кара да върши най-тежката работа. Въпреки това, всеки ден Снежанка пее и се усмихва, защото има добро и благородно сърце. Кралицата пък има вълшебно огледало и често го пита: огледалце от стената, коя е най-красива на земята? Обикновено огледалото й отговаря, че тя, кралицата, е най-красивата. Днес обаче не. Днес той дава отговор, който я вбесява. О, кралице моя, ти си красива, казва огледалото. Но на земята има момиче много по-красиво от теб. Тя има розови устни, черни като абанос коси и снежно-бяла кожа. Снежанка! Възкликва кралицата, изпълнена с завист. В това време млад принц, минаващ покрай замъка, чува Снежанка да пее и е омагьосан. Кой би могъл да има толкова сладък глас? Принцът се изкачва на върха на висока стена, за да го разбере. И в мига, в който я вижда, веднага се влюбва и започва да пее с нея. А Снежанка, гледайки красивия младеж, усеща как сърцето й започва силно да бие. Сега тя е по-щастлива от всякога, а кралицата е вбесена. Не, тя не може да понесе мисълта, че друга е по-красива от нея. Затова призовава един ловец и му заповядва да заведе Снежанка в гората и да се отърве от нея. Ще ми донесеш сърцето й, тук вътре, нарежда кралицата на ловеца, показвайки му кутия за бижута. Ловецът трябва да се подчини, защото много се страхува от жестоката кралица. И така той отвежда Снежанка в гората. Момичето, нищо не подозиращо, пее, усмихва се и бере много цветя, а ловецът стиска ножа. Той обаче не е лош човек и изведнъж пада на колене пред принцесата. Не иска да я нарани и затова я признава всичко, че злата кралица й завижда и че Снежанка е в опасност и трябва да се махне. Сега веднага. Скрий се в гората, моли ловецът, и никога не се връщай в замъка. Уплашена Снежанка побягва в гората, която става все по-гъста и все по-тъмна, докато изведнъж девойката пада от умора на земята. Когато се свестява, тя вижда много животни около себе си, които я гледат загрижено. Те са разбирали, че Снежанка има нужда от помощ и я насочват по горските пътеки. Отвъд, на една полянка, се появява красива къщичка. Може ли да вляза? Пита Снежанка преди да отвори вратата. Тишина, никой не отговаря. Къщичката е красива, но и много разхвърлена. Който и да живее тук, явно никога не чисти. Снежанка го обмисля добре и се захваща за работа. Почиства, избърсва и подрежда. Когато най-накрая приключва, уморена, тя влиза в стая с 7 легалца. Името на всеки собственик е гравирано на всяко легалце. Знайко, Веселушко, Кихавко, Глупи. Какви смешни имена! И после Сърдитко, Срамежливко и Сънливко. О, колко много би искала Снежанка да подремне и скоро наистина заспива. Но тя не знае, че това е къщичката на 7-те джуджета. Сега те тъкмо се прибират вкъщи, виждат светлина да струи от прозорците и остават изумени. Коминчето пуши. Това означава, че някой е в къщата. Кой? Кой ли е вътре? И кой подредил целия хаос? Джуджетата се качват тихо горе и откриват сладкото спящо момиче. И 7-те са омагьосани, а може би и малко уплашени. Но когато Снежанка се събужда и им разказва какво се е случило с нея, те се съгласяват да й позволят да остане с тях. А междувременно кралицата пита отново огледалото си, уверена, че сега то ще й каже, че тя и само тя е най-красивата. Но вместо това, Снежанка, която сега е в къщата на 7-те джуджета, е по-красива от теб. Отново е откровено огледалото. Кралицата се вбесява повече от всякога, когато чува тези думи. Така значи, Снежанка все още е жива. Ловецът не се е подчинил. Кралицата знае как да поправи това, защото е вещица и познава магическите изкуства. Първо тя пие отвара, която я преобразява в старица с бяла коса, за да стане неразпознаваема. След това прави една отровна ябълка.
Ако Снежанка я захапе, тя ще затвори очи завинаги и ще потъне в безкраен сън. И само една целувка, първата целувка на любовта, ще я събуди. А през това време, след като се сбогува с джуджетата, които отиват да работят, Снежанка остава сама вкъщи. Докато приготвят пай за новите си приятели, тя вижда през прозореца стара вещица, която всъщност е преобразената и мащеха да държи кошница пълна с ябълки. Сладкиш ли правиш? Пита тя Снежанка. Момичето намира големите очи на възрастната дама за малко странни, но отговаря любезно. Да, с цариградско грозде. А вещицата казва на глас. Но любимият им сладкиш е ябълков пай. И тя предлага на принцесата отровната ябълка. Тогава животните приятели на Снежанка разбират, че старицата наистина иска да й навреди и веднага птиците запърхват около нея, опитвайки се да изблъскат ябълката от ръката й. Принцесата обаче има невинно сърце и толкова се доверява на старицата, че я пуска вътре в къщичката. Единственото, което животните могат да направят, е да тичат при 7-те джуджета, за да ги предупредят за опасността. Но пътят е много дълъг. Вещицата сега се усмихва. Това е ябълката на желанията, обяснява тя на принцесата. Ако отхапеш една хапка, всичките ти желания ще се сбъднат. Снежанка отваря широко очи. Невероятно! Тогава тя взема ябълката и си пожелава да види отново красивия принц. Но само след една хапка пада на земята и очите й се затварят в безкраен сън. Сега отново аз съм най-красивата. Смее се вещицата, излизайки от къщичката. Когато джуджетата се завръщат, се разразява ужасна буря със светкавици и грамотевици. Ала щом виждат вещицата, те я гонят до един скалист хълм, високо на върха. Сега тя не може да избяга никъде. Но злата мащеха все още се надява. Пред нея се изпречва една огромна скала. Използвайки дълъг прът, тя със сигурност ще успее да я изтъркаля към джуджетата, които наближава да я застигнат. Но точно в този момент мълния удря върха на хълма и вещицата пада право надолу в пропаста. Така идва краят на завистливата кралица. 7-те джуджета обаче са безутешни. Оплаквайки Снежанка, те я полагат сред цветята в гората и плачат заедно със своите приятели катерици, птици и зайчета. А красивият принц, който се е влюбил в Снежанка и я е търсил навсякъде, днес най-накрая я намира. Пейки, той се приближава до принцесата, навежда се над нея и дава сладката, нежна първа целувка на любовта. Тогава принцесата отваря очи, потрепва склепачите си и се събужда. Магията е развалена. Как танцуват джуджетата, как се радват животните. И така, след като се сбогува с приятелите си, Снежанка яхва белия кон на принца. Очаква ги един прекрасен замък и живот изпълнен с любов и щастие.